Инциденти с наръгани и с нож мъже вдигнаха на крак полиция и спешна помощ. Равносметката за изминалото денонощие в Благоевград. Двама наръгани. Първият инцидент става именно на този паркинг, където двама съседи се карат за парко място. По-възрастният от тях наръгва 22-годишният Симеон и той е откаран в спешното отделение на Благоевградската болница. Стар научавам от вас. Не. Симеон във вашия вход ли? Не знам такъв да има Симеон. На кой етаж? На 6-ти, 7-ти, 8-ти, някъде нагоре. На 6-ти съм аз. Много смир. На 22 години. Не. Добре, има ли често? Стават ли тук спорва? Не. Паркирате си нормално? Да, аз не съм шофьор, съм на кола, не имам, но не съм разбрал. Сега научавам от вас. Вторият инцидент се е случил в местно казино. Двама мъже се скарват пред игралната зала и за секунди единият наръгва другият и избягва. Минути по-късно на място на инцидент е пристигнала линейка и след преглед пострадалият е пуснат за домашно лечение. Полицията продължава да издирва мъжът, който извършил престъплението.